И здравейте всички чутъв, аз съм на ProBG и тук с мен е Валю Колев. Здравейте. И тук се върчим на един джъмп. По-точно на краш джъмпа. На краш джъмпа. И... Който мъчихме поне половин час. Да стигнем до къщата. Да, но аз разбрах как да джъмпвам. Аз то съм малко добър джъмпа и мога да видите къде съм. Ето ма, той е на покрия, аз съм тук до някакво странно купче. Аз те стълбичка мога да го мина. И ще спирам клипа на пауза и ще върнем когато се качим някъде. И здравейте отново. Тук Валю Колев. Открихме едно супер яко нещо. Това е на краището, където строи работите. И много яко. Да, защото той тук си строи работите. Сега примерно това му е къщата. Аз чакам Валю Колев да слезе по... Ейта, Валю, да. Сега той ще ма водя. Сега ще го водя аз към някакви му полустройки. Полустройки, каза полустройки, бе, човек. Пу. Реших, че паднах. Къде падна, бе? Никъде реших това. Фърли се във водата! Вода! Само да не чупиш крак! И чупих крак. Да играем да дропър, човек. Аре, да дропър! Напиши Ларгама. Само като напишеш Ларгама, не дей се за постъпчките. Къде? Ето тук. Тук пак ли има да дропър? Не бева. Няма да дропа, не дей се фърля. Виж кой има там. Река. Не и там, увеличи си джънковете. На колко? Чакай. На 11. Стадион. Айде отиваме. Айде чакай да изиграе един да дропър. Само една си... Да дропър! Чакай пак да се таковам, човек, които... Върнем се във водата. Успя ли? Да. Ай, караба! Се спотас. И си чуби крак. Виж са. Гема едно. Това е голям срак, така зрителя. Направо може да пукнете. Трябва да зрителите може да изрежем. И братко една вещица ме опитва да ме изнасили. Ами човек, ти не разбраш, че вещи се хвърлят отровно и положено. Да, ма тя ме иска да ме изнасили. Да те изнасилва, или са? Да бе! Во! Бати вещицата. Сега няма да спрема гони. Въпрос, как вещица ще изнасили? Как жена ще изнасили? Как жена изобщо ще изнасили? Атака! Атака! Ще ми мина по ушани. Няма ти да го разрева като бебе. Крипър! Убий вещицата! Човек, оставих на супер малко кръв. А пък аз имам сгоба. Ти благодаря. Мога вървя само напред, но напред не мога. Тя ми стича. Трябва да умра. Хора, аз съм Батман. Здравей, Батмен. Айде да стоим в краш къщата му. Ще набавни. Как ще набавни? Бамни! Задник, не можеш да говориш. Що? Как? Чек, то пише забранено да се строи. Ма ние няма да строим, ние ще стоим само вътре в къщата му. Аз тук се мъча да вляза в стадиона.
Иди се мъчи, защото ако успееш да влезеш, ми кажи да се телепортна. Може да стане така. Мисля, че няма да стане, защото пише, че няма такава команда. Човек, да, виж, ще се възстанови почнах за регенерейшън. О, бих вещицата! Тръгвай към стадиона. Опитах, няма. Няма откъде! Умирали. Не. Скелетон. Стрела! Ще убие това зомби със стрела. Умри. Аз съм на спална и трепа. Трябва по някакъв начин да отидем на кораба. Човек, ще да е яко да има зомби прасета. Човек, ти знаеш ли, че в Soulplex има Warp Food? Какво има? В Soulplex има Warp Food. Така ли? Да. Човек, ти къде си сега? Ей, Так. Вало! Умри в ПВП-то, кучка, базика се. Базика се, къде ще ходиш? Да питаме някой как се качва ранг. Ранкс. Кой знае ли как се качва ранг? Някой знае ли как се качва ранг? Я, Франкс. Кой има Франкс? Ранг. Я тук може би трябва да го прочета. VIP 6 лева 1 месец. Кит VIP. Виж какво е това, Я който човек. Като влезеш и ти пише трябва да си 15 левел. И виж, това е на 20 ранг е таз и тук скина. Ако ни станем на 15, тук ще ни е скина. Човек на различен VIP е такова 6 лева всеки месец. Значи, чакай тук. VIP 6 лева 1 месец. Какво ли значи това? Може сетхом тъпа цепт. Виповете? Да. VIP плюс 12 лева 1 месец. Сетхом по 7. 7 месеца. Не, 7 пъти имаш правото да сетваш хом. Колкото VIP-а, без плюса има само 3 пъти. И тъпа, да. Кит VIP. Каучат да пишеш четно и Kid VIP. Тука. Са тя команди. МВП-то е 10 пъти сет хом. На 12 лево можем Виса, ако стане на 12 лево, може да тъпа тип. А пък ако сме на 6 левел, ако станем ден на 6, имаме сетком тъпа. Той чест може да се отваря, той чест тук може да се отваря. Тади, защото тук има една книга, ама аз взех всички книги. О, Мисо! Аз го ставих там. Ама аз го взех. Хубаво, аз имам още цял стак. И аз имам. Какво е това? Дай ми една книга. Нямам. Чакай, си проверя, че съм. I think about you every morning да пикам. Ето я. Дай ми една. Зомби, малко зомби, виж зомби! Той не може да уби. Чакай, гей сам смечаме. Гей сам. Ето една книга. По-добре. И какво пише? Ще? Как да си купя ранг става по следния и единствен начин. PayPal, нищо друго. Не си правите.
PayPal. Имаш ли PayPal, човек? Какво е PayPal? Един сайт. PayPal сайт. Не